Здравейте, хора! Аз съм Румен, а днес, както виждате, ще играем на FIFA 15. Това е първият ми клип на страницата ми във Facebook. Още не съм решил как да се казва, но във втория клип ще ви уведомя. Днес ще ви покажа един трик, в който как мога да печелите от 800 до 1000 монетки. Той е много лесен и изиграте един матч само. Отивате на Play. Той е на Play и отивате на Team of the Week. Отидете там. Изчакайте малко. Си избирате който си искате отбор. Натискате тикчето. Примерно ще избера този. Така, това е моят германски тим. Дюба имам не е много известни телеви. Футболисти имам примерно Тер Стеген. И общо взето това са ми резервите. Германци, испанци, са добри играчи, как се казва. И дека да продължим с хайде да спечелим по-бързо пари. Пак натискате тикчето. Само да подновя договора на един играч. Натискате тикчето и натискате Play Match. Но стоп, спирате и си избирате с какъв екип да играете, но мен не ме интересува това общо взето, сега се различават. Отивате при настройките и го слагате на World Class. Тук горе първото с стрелките слагате го на World Class. Натискате топката и почвате матча. Като почнете матча, примерно да минат 5, 6 или 7 минути. Като минат... Сега ще ви покажа как става. Почва матча. И почвате да си подавате до 5-та, 6-та, 7-та минута. Нито повече, защото няма как да ви се получи това с парите. Обикаляте защитата. Да мине време, сещате ли се? Като стане 5-та минута, спирате на пауза и отивате при настройките. След настройките пускате матча, но преди това при World Class, горе първото при стрелките, го слагате на първото Beginner. Трябва да изпише Beginner. И почвате матча, продължавате си матча. Пускате и сега гледате да вкарате възможно най-много голове. И сега почвам да ви коментирам матча. Сега съм с Дюба. Дюба с топката. Изстрел на Дюба и гол. Първият гол се вкарва от Дюба в коя минута? В 10-та минута, дами и господа. Дюба взима топката. Подава на Клоус. Извинете за лага, но принципно така не се случва. Нещо е натоварено на паметта, но и аз не знам какво става. Клоус с топката. Шут на Клоус. Този лак ме дразни много. Съжалявам да втория епизод ще гледам да поправя този лак. Изобщо не знам какво се случва, дано да не се случва повече. Извинете, принципно не ми лаги така, нещо се случва, но и аз не знам какво е. Каквото и да става, просто играйте. В момента много се извинявам ако лаги, просто не знам какво се случва. От тук ще има фал. Специалиста на фалът се намесва. И горна греда! Само с вратаря с това може да кажем, че се разминава. Но ако беше маничко по-надолу, мога спокойно да си каже, че това ще да бъде гол. Клоус с топката. Клоус, отдалечно разстояние, шут на Клоус! Какъв невероятен шут на Клоус! Какъв невероятен гол също! Още малко, 15 минути до края на първото полувреме. Топката е Хенгер към Клоус.
Клос, топката. Продължава да владее топката. Шут на Клос. Какво спасяване на Баталия. Първия корнер за Германия. Центриране. Влизане с глава. Много гадна топка дадена от страна на изпълняващия корнер. Извинете, не видях името. Живой Мартинес. Живой Мартинес не успяха да мине покрай защитата на противниковия отбор. Хендер. Очертава се атака за противниковия отбор, но тя бе спряна. Пас към Хермен. Хегли. Извинете, Хегли. Пас към Хегли. И това е края на първото време. С резултат от 2-0. Почва второто. Противниковия отбор владее топката. Пас към Клос, грешен пас към противниковия отбор. Клос, Дюба. Много се обърка Дюбата в това решение. Клос към Дюба сам срещу вратаря. Какво ще направи Дюба? Шут на Дюба. О, какъв красив гол. Дюба отбелязва втория си гол в този матч. Да видим по-нататък как ще се развие атаките на Германия и на противниковия отбор. Хеглер с топката. Какво прави Хеглер? Хеглер няма покрай всички и Дюба иска пас. Шут на Дюба, както винаги ще изненада публиката. 3 гола за Дюба този матч. Невероятен. Късмета на Дюба днес се очертава и му се вижда още как. Четири на 0, резултатът е още по-хубав. И по-хубав ще става, разбира се. Пак, извинете за лага, но следващото обещавам, че ще го правим. И следваща атака за Клос. Шут на Клос. Ето го и невероятният втори гол на Клос. Какъв невероятен гол, дами и господа. Но ще го остана бегинър. Почва продължението на матча, с което няма как да отречем, че Германия не може да убие. Топката е в Клос. Атакуваш към вратата. Минава през защитата. Сам срещу врата е шут на Клос. Това е трети гол. Трети гол на Клос, дами и господа. Трети гол. Какво става? Техният отбор толкова лесен. Няма и как да е, защото аз съм ги сложил на лесно. Тук им пускам разни голове. Също да ви кажа, на BG, като искате да печелите така пари, не оставайте да ви изравняват или изобщо да ви вкарват, не позволяйте да вкарват. Гледайте само вие да вкарате, извинете за грешка. Няма да вкараш. Кастро към Клос към Дюба. Какво прави топката? Дюба. Шут на Дюба. Пак шут на Дюба. Изигра вратаря. Четвърти гол за Дюба, дами и господа. Какъв пас! Тук обърках пута с пас, извинете, но не знам как стана. Ето го, последния съдийски сигнал и невероятната победа с 7 на 0 срещу Том 41. Ето виждате какво става. 890 монети само с 7 гола. Ако бях и вкарал фала, ще да около 900 монети. Ето го и героя на матча, Дюба с 4 гола. Невероятно. И ето така свършва моя епизод.
Ако е харесал, коментирайте. Разбира се, втория клип ще ви кажа как се казва страницата ми в YouTube. И следващия епизод може да следиме, да купуваме играчи и да отваряме пакове и различни яки неща. Това е от мен. Пожелавам ви хубав ден и до скоро!